Възможно е това видео да спаси нечий живот. Когато Лорън Маклъски започва да се среща с млад мъж, тя се надява да намери любовта си. След едно случайно разкритие обаче, тя разбира, че мъжът всъщност е осъждан престъпник, използва друго име и е много по-възрастен. Лорън прекратява всякакъв контакт с него, но за съжаление не знае, че бившият ти приятел е способен на изнудване, преследване и дори убийство. Случаят Лорън Маклъски. На 12 февруари 1997 година в Калифорния, в град Бъркли, се ражда момиче на име Лорън Маклъски. Малко след раждането на детето, родителите на Лорън, Мат и Джил, започват работа във Вашингтонския държавен университет на професорски длъжности, което налага преместване по-близо до работата им – от Бъркли в град Пулман, разположен в щата Вашингтон. Лорън израства на място, идеално за щастливо детство. В семейство на университетски преподаватели, от най-ранна възраст, заобиколена от студентска среда, по същество самият град Пулман представлявал голям, спокоен студентски град. Момичето обичало да прекарва време навън с приятели, активно опознавайки града и околностите му. По природа тя била много спортно и активно дете. На 8-годишна възраст родителите записват Лорън в младежко олимпийско училище в отделението по лека атлетика. Благодарение на усилени тренировки и отлични природни заложби, момичето поставя нови рекорди на щата в скока на височина и дължина, както и в бягането на 400 метра, участвайки в национални състезания. Лорън 19 пъти става призьор на национални първенства на САЩ по лека атлетика и поставя множество рекорди, 12 от които са валидни и непобити и до днес. Въпреки впечатляващите си победи, Лорън остава добра, скромна и открита девойка. В гимназията тя става шампионка на щата в скока на височина. В този период, освен със спорт и учене, тя посвещава много време на грижата за животните, работейки като доброволец в местен приют за защита на животни и грижейки се за котки. След завършване на гимназията, нашата героиня постъпва в университета на Юта и продължава спортната си кариера там. Преподавателите я описват като много тиха студентка, която винаги внимателно подбира думите си преди да каже нещо. Никой никога не я е чувал да използва нецензурни думи. Благодарение на това отношение към хората и на добрия си характер, тя много бързо печели много приятели в студентската среда. Университетът й позволява напълно да разгърне както творческия, така и спортния си потенциал, осигурявайки отлична основа за бъдеща професионална и спортна кариера. В един от почивните дни, вече в последната си година в университета, Лорън решава да се разсее и да отиде в центъра на града, като планира да прекара весело време със своята съквартирантка от кампуса, Алекс. Разхождайки се из града, към вечерта приятелките решават да влязат в бар с името Лондон Бел. На входа ги посреща едър охранител на име Шон. След като ги пуска вътре, през цялото време на престоя им в бара, той ненатръпчиво се грижи за тях, предпазвайки ги от силно почерпени посетители. Когато вечерта приключва и идва време да си тръгват, Лорън, очарована от вниманието и отзивчивостта на напълно непознат човек, прави жест напълно нетипичен за нея. Тя написва телефонния си номер на салфетка и, излизайки от бара, го подава на охранителя. Лорън, която вече 4-та година учи в университета, е далеч от семейството си и вероятно дори сред приятели се е чувствала самотна и до някъде незащитена. А тук, заобиколена от внимание и грижа от страна на охранителя, тя усеща увереността и защитата, които толкова много й липсвали. За радост на Лорън, още на следващия ден тя получава съобщение от Шон и скоро след това двамата имат първа среща. Посещават зала за катерене, а след това вечерят в ресторант. Очевидно срещата е минала чудесно, защото след нея Лорън се обажда на майка си и с възторг разказва какъв страхотен младеж е срещнала и колко грижовен се е оказал. Шон разказва на Лорън, че е роден и израснал в Ню-Йорк, а в бара работи на непълно работно време, за да плаща обучението си в университета в областта на компютърните технологии.
Макар Лоран да е със 7 години по-млада от Шон, тя не усеща особена разлика в мирогледа им. Тя винаги е била по-зряла за възрастта си и лесно е намирала общ език с по-възрастни хора. Приятелите й се радват да видят, че Лоран най-сетне е намерила партньор и е толкова щастлива. Младите често ходят на пикници, разхождат се из града и спортуват заедно. Шон често подарява цветя, кани я в ресторанти и изглежда като истински джентълмен. С течение на времето обаче и с развитието на отношенията, най-добрата приятелка на Лоран, Алекс, започва да забелязва тревожни признаци в общуването между двамата. Става очевидно, че Шон все повече се стреми да контролира Лоран. За да излезе с приятелите си, момичето вече трябва да иска разрешение от приятеля си. Освен това, тя е длъжна винаги да бъде на разположение по мобилния си телефон и незабавно да отговаря на обажданията или съобщенията на Шон. В противен случай се стигало до скандал. Стига се до там, че ако Шон пишел, а в този момент Лоран била зад волана, тя давала телефона си на приятелка, за да му отговори и да обясни, че Лоран шофира и ще отговори веднага, щом спрат. Лоран споделяла пред приятелите си, че Шон много се ядосвал, когато тя излизала без да го предупреди. Той мразил, когато тя разговаря с други мъже и често извънял, за да разбере къде е и с кого. Когато Алекс я питала защо търпи такова поведение, Лоран отмахвала въпроса, обяснявайки, че Шон е имал лош опит в миналите си връзки. Изневерявали са му и затова сега изпитва такова недоверие, но работи върху себе си. След няколко седмици обаче, приятелите на Лоран започват да осъзнават, че тези нездравословни отношения стават все по-опасни за нея. Те се обръщат към службата за сигурност на кампуса и съобщават тревогите си относно новия й приятел, като споменават и че Шон често идва при Лоран и носи със себе си огнестрелно оръжие на територията на кампуса, което е строго забранено. Въпреки жалбите и молбите им да се обърне внимание на Шон, изглежда, че нищо не е било предприето. Времето минава, отношенията между Лоран и Шон продължават, а приятелките й с тревога наблюдават развитието им. Лоран планира пътуване до дома на родителите си и малко преди заминаването си, случайно за първи път вижда личната карта на Шон. Документът безспорно е негов, снимката съвпада, но името и фамилията са различни. В него е записано името Мелвин Роуланд. Това силно смущава и плаши момичето. Вместо веднага да попита приятеля си какво се случва, Лоран решава да проведе собствено разследване. Пътуването до родителите й дава тази възможност. Тя може спокойно да разбере кой всъщност е нейният приятел. На 5 октомври, около месец след началото на връзката, Лоран се връща в родния Пулман. Тя започва да търси информация в интернет за Мелвин Роуланд. За свой ужас почти веднага намира сведения. Лоран разбира, че 28-годишният мъж, с когото се е срещала, е измислена самоличност. Шон я е лъгал за почти всичко. Истинското му име е Мелвин Роуланд. Той е на 37 години, а зад гърба си има дълъг списък от престъпления, включително 14 години прекарани в затвора и условно предсрочно освобождаване. Най-тревожното е, че Мелвин е осъждан и регистриран сексуален престъпник. Задълбочавайки се в биографията му, Лоран научава, че той е роден в Бруклин на 12 май 1981 година. Осиновен е, а новите му родители, Остин и Ан Роуланд, правят всичко възможно, за да му дадат шанс в живота. Детството му е описвано като щастливо, а животът му – спокоен и благополучен, докато родителите му внезапно загиват, когато той е на 15 години. След трагедията момчето е настанено в дом за сираци, където остава до 17-годишна възраст. На 20 години Мелвин се премества в Юта по програма за трудова реализация на сираци. Там получава лиценз за медицински брат. По-късно се премества в Солт Лейк Сити, където учи в местен обществен колеж, а през 2004 година постъпва в университета на Юта. Именно тогава започва тъмната история на Мелвин. През март 2004 година той се признава за виновен по обвинение за опит за сексуално насилие и съблазняване на непълнолетна чрез интернет.
По-късно същото лято е осъден на 15 години затвор с право на условно предсрочно освобождаване след 1 година. 8 години по-късно, през юли 2012 година, Мелвин получава условно освобождаване, но само 3 месеца по-късно отново е върнат в затвора за нарушаване на условията. След още 1 година е освободен през септември 2013 година. След това живее спокойно в Солт Лейк Сити около 2 години. През октомври 2015 година той предизвиква катастрофа и напуска местопроизшествието. Срещу него е издадена заповед за арест заради ново нарушение на условията за освобождаване. В продължение на около 5 месеца се укрива, но накрая сам се предава и получава още една присъда. След третото си освобождаване му е забранено да използва социални мрежи. В този период намира работа в охранителна фирма Диамант Сигурност. Именно тогава започва работа като охранител в бар, където се запознава с Лоран. След всички тези тревожни разкрития, Лоран разказва всичко на майка си и на приятелите си в университета. Всички я съветват незабавно да прекрати всякакъв контакт с Мелвин и напълно да се изолира от него. Макар да преживява тежко ситуацията, тя се съгласява, че това е най-доброто решение. След завръщането си в университета на 9 октомври, тя планира разговор с него, за да сложи окончателен край. Преди да замине при родителите си, Лоран е дала колата си назаем на Мелвин, което усложнява ситуацията, защото за да си я върне, трябва да се срещне с него лично. След разкритията тя силно се страхува от това, но окуражена от майка си и приятелите си, му пише, че трябва да поговорят. Срещата се състои в стаята на Лоран в кампуса. Тя веднага му казва, че знае истината за самоличността му и не възнамерява да продължава връзката. Мелвин отрича обвиненията, признава само, че е криел истинското си име. Лоран не му вярва и заявява, че никога повече не иска да го вижда. Мелвин обаче не приема отказ. Той прекарва цялата нощ в стаята й, опитвайки се напразно да я убеди, че обвиненията са лъжа. Накрая тя успява да го накара да напусне, защото трябва да отиде на занятия. На тръгване той отново моли да използва колата й за кратко, вероятно с надеждата за нова среща. В същия ден Лоран получава странно текстово съобщение от неизвестен номер, в което се казвало: «Защо се раздели с големия човек? Той наистина те обича». Малко по-късно пристигнало второ съобщение, в което уж приятел на Мелвин писал, че той му е дал колата, за да я предаде на Лоран, тъй като за Мелвин било непоносимо да я вижда след раздялата. Това било тревожно послание и нашата героиня се обръща за помощ към охраната на кампуса. На нея й се струвало много странно, че Мелвин е предал автомобила на някакъв приятел, за да й го върне. Тя предполагала, че лъжецът по този начин иска да я примами извън кампуса за още една лична среща. В крайна сметка, един от служителите по сигурността на кампуса, след като изслушал разказа на Лоран за ситуацията и опасенията й, се съгласил да помогне на студентката и в уговорения в кореспонденцията с неизвестния час взел автомобила от паркинга и го закарал на територията на кампуса. Но въпреки че ситуацията с връщането на автомобила била разрешена, Лоран продължавала да получава странни съобщения и в следващите дни. В едно от съобщенията неизвестният писал, че Мелвин не е издържал раздялата и е напуснал града. Лоран била необичайно зрело момиче за възрастта си и макар да е станала жертва на манипулациите на лъжеца, тя разбирала, че зад всички тези съобщения от непознати номера, разбира се, стои нейният бивш приятел. С времето за нея станало очевидно, че това е именно той. Това ясно се виждало по граматичните грешки, които Мелвин допускал и които отново и отново се повтаряли в съобщенията от анонимните номера. Всички тези предпоставки били достатъчни за тревога за собствената й безопасност и Лоран решава отново да се обърне към службата за охрана на кампуса. Обещали да предадат информацията на офицер, който ще се свърже с нея по телефона. В следващите дни Лоран продължавала да получава съобщения от неизвестни номера и степента на агресия в тях нараствала от съобщение на съобщение. А на 13 октомври,
всичко това прераснало в истински заплахи. Неизвестният писал на Лоран, че ако не плати $1000, интимните й снимки ще бъдат разпратени на всички студенти в университета. Момичето знаело, че подобни снимки могат да бъдат само у Мелвин, и тази заплаха потвърждавала догадката й, че от неизвестните номера пише именно нейният бивш приятел. Момичето било ужасено от подобен вид изнудване, но може да се разбере, подобно развитие на събитията можело за миг да разруши спортната й кариера и силно да повлияе на обучението й в университета. След като обмисля ситуацията, Лоран решава да преведе $1000 по сметката на Мелвин, надявайки се, че това ще бъде последния път, в който ще има контакт с него. След превода на парите, Лоран отново се свързва с полицейското управление на кампуса, изпращайки им скриншотове от кореспонденцията с изнудвача, с надеждата, че това ще помогне в разследването на случващото се. Въпреки че това било вече третото й обращение към службата за сигурност на кампуса, изглеждало, че университетът не прави нищо за разрешаване на опасната ситуация и за защита на своята студентка. Осъзнавайки, че случаят не се движи, момичето се обръща към полицейския участък Солт Лейк Сити. Но пристигналите офицери обяснили, че не могат да се занимават с този случай, тъй като той е в компетенцията на службата за сигурност на кампуса. Където и да се обръщала нашата героиня, изглеждало, че никъде не могат да й помогнат. Няколко дни по-късно, на 19 октомври, тя отново се обажда в полицията, за да съобщи, че университетът абсолютно нищо не прави, за да й помогне. Но получава същия отговор, че случаят е в компетенцията на службата за сигурност на кампуса и полицията не може да се заеме с него. Лоран отчаяно се нуждаела от помощ, движейки се в един и същи затворен порочен кръг. А съобщенията продължавали да пристигат. Няколко дни по-късно, детектив от службата за сигурност на кампуса най-накрая се свързва с момичето и съобщава, че са образували дело срещу Мелвин. Офицерът обяснил, че ще е необходимо известно време, за да се докаже, че зад съобщенията с заплахи стои нейният бивш приятел и Лоран просто трябва да изчака, докато те го докажат. Но, за съжаление, това време на момичето няма да й бъде дадено. 3 дни по-късно, на 22 октомври, Лоран получава съобщение от непознат номер. Пишещият твърдял, че е заместник-началник на полицията на университетския кампус. В съобщението се казвало, че е възнамерявал да се обади на Лоран по нейния случай, но в момента е на съвещание и тя трябва възможно най-скоро да дойде в участъка. Офицерът уж трябвало да й покаже някаква нова информация по делото и да я обсъдят. Лоран веднага заподозряла нещо нередно. Тя подозирала, че това отново е Мелвин, който се опитва по този хитър начин да я изведе от кампуса. Момичето се обажда в полицейския участък, за да уточни дали офицерът я е извикал на разговор. Оказало се, че никой не я е викал и било препоръчано да игнорира подобни съобщения. Било очевидно, че за полицай се е представил Мелвин. В 15 часа на 22 октомври камера за наблюдение засича Мелвин, промъкващ се в жилищния комплекс на кампуса, където се намирала стаята на Лоран, докато тя била на занятия. Камерата също така е заснела как мъжът дълго време наблюдава входа на комплекса, очевидно чакайки бившата си приятелка. Същия ден, когато се върнала в стаята си, Лоран се обадила на родителите си и им разказала за ситуацията и споделила последните новини по случая. Родителите се опитвали да успокоят дъщеря си, като казвали, че полицията ще се справи и всичко ще бъде наред. И наистина, този разговор подействал успокояващо на Лоран. И поемайки си малко въздух, разговаряйки с майка си по телефона в приповдигнато настроение, тя се приближила към вратата, водеща към стаята й в кампуса. В този момент жената чула от другата страна на телефона писъка на дъщеря си и връзката прекъснала. Разтревоженият баща на Лоран веднага се обажда на службите за спешна помощ, за да съобщи за случилото се. Полицейски патрул бил незабавно изпратен на адреса в кампуса, където живеела Лоран. Офицерите веднага намерили раницата и мобилния телефон на момичето, които лежали на алеята към корпуса, в който тя живеела. За съжаление,
Колкото и да бързали полицаите, те закъснели. Обхождайки околностите на кампуса и проверявайки всички отключени автомобили наблизо, в багажника на една от колите те открили женско тяло. То принадлежало на Лорен Маклъски. Било очевидно, че загиналата е получила множество огнестрелни рани. Започнало издирване на убиеца. Скоро, след като изучили записите от камерите за наблюдение и разпитали свидетели, полицията разбрала, че Мелвин е наел автомобил, след което го е паркирал на стоянката на кампуса, където дълго време е седял, чакайки Лорен да се прибере, след което я е хванал на входа на стаята й и я е накарал да седне на задната седалка на автомобила, но вместо да я отвлече, той няколко пъти хаотично е стрелял по момичето, седящо на седалката. По-късно станало известно, че Мелвин, в нарушение на правилата на условното си освобождаване, е общувал с момичета в приложения за запознанства и в вечерта след убийството на Лорен се е срещнал с една от тях. Това било заснето от една от камерите за видеонаблюдение и с нейния автомобил той отишъл в ресторант, където двойката мило вечеряла. Новата позната на Мелвин нямала представа, че този мъж от приложението за запознанства, който току-що хладнокръвно е застрелял бившата си приятелка, сега спокойно седи срещу нея, разказвайки забавни истории от живота си. След това мъжът напуснал ресторанта и същата нощ след полунощ бил открит от полицейски патрул. Мъжът вървял покрай магистралата. Полицаите го последвали до денонощен магазин. Влизайки в супермаркета, Мелвин вдигнал пистолета, с който неотдавна бил застрелял Лорен, и натиснал спусъка. Човекът, за когото повече от 20 пъти е било съобщавано на различни правоохранителни служби, който е лежал в затвора няколко пъти и 5 пъти е нарушавал условията на условното освобождаване, а в крайна сметка е стигнал до убийство, сега бил мъртъв. След като общественият гняв, насочен към жестокия убиец, до някъде утихнал, започнали да се задават въпроси. Защо след всички телефонни обаждания и предоставени на правоохранителните органи материали, кореспонденции и заплахи, нито едно от участващите в тази история ведомства не е започнало да действа оперативно? Възможно ли е било Лорен да бъде спасена, ако към проблема й бяха се отнесли сериозно още от начало, като задържат Мелвин и го предупредят за последиците от такова преследване? Нито една от организациите, отговорни за защитата на студентите, след смъртта на Лорен, не пое отговорност за случилото се. Очевидно, както често се случва, офицерите на място са решили, че това е обикновена къвга между двойка и ако се изчака, всичко ще се оправи от само себе си и те ще се сдобрят. Вероятно в началото никой не е възприемал опасенията на момичето на сериозно. След смъртта на Лорен, студентите от университета на Юта излязоха на демонстрация, за да разкажат как работи полицията в техния университет. Ректорът първоначално направил изявление, в което казал, че историята на Лорен е много трагична, но служителите по сигурността на кампуса не са могли да направят повече за защитата на живота й, отколкото са направили. Това изявление силно разгневило обществеността и след широкия отзвук, който получи тази история, ректорът бил принуден да признае, че службата не е успяла да реагира адекватно и да помогне на Лорен. През октомври 2020 година Университетът на Юта по съдебно решение изплати на семейството на загиналото момиче 10 милиона и 500 хиляди долара обезщетение. Семейството заяви, че всички тези пари ще отидат в създадения фонд Лорен, който и до днес финансира изследователски програми, изучаващи как да се повиши безопасността на студентите в университетските кампуси. Фондът също така оказва финансова помощ на студентите лекоатлети и подкрепя организации за защита на животните. А какво мислите вие? Ако властите бяха реагирали с необходимото внимание на съобщенията на Лорен за заплахите, можеше ли това да спаси живота й? Или Мелвин така или иначе щеше да намери начин да стигне до нея? Напишете мнението си в коментарите под това видео. Благодаря ви, че гледахте. Ако видеото ви е било интересно, харесайте го, абонирайте се, оставете коментар и натиснете камбанката. Пазете себе си и близките си. Бъдете внимателни.